Добре дошли в The Castle, детската градина, която е сърцето на Британика Парк School. Show me two bears. But he was still hungry. Това е задачата на Коян. Едни от най-вдъхновяващите и запомнящи се моменти на споделено време с децата са тези, в които им се чете или им се разказва приказка. Защо е важно четенето на приказки? То стимулира емоционалното, интелектуално и социално развитие на децата. Моята любима книжка е Пинокио. Здравейте, знаете ли къде е царя? И тя казала: ти какво ще направиш за царят? Ти едва си 1 инч. Стигнал до царят и там е имала една принцеса и един цар. Любимото ми нещо е да четем книжки. Приказките развиват въображението и обогатяват детския свят, представи, знания и речник. От най-ранна възраст децата откриват числата в света около себе си, чрез игра, движение и въображение. Математиката при нас не е просто смятане, а откриване на форми, цветове и модели, които учат децата да мислят логично и да се ориентират в света около тях. Децата в The Castle се обучават с много обич, търпение и съпричастност. Когато имаме една определена тема за седмицата, ние интегрираме в темата всички области на познанието, на изкуствата, музиката, дори на спортните игри. Чрез музиката ние развиваме речта, двигателната култура, ловкост, сръчност, т.е. изключително се работи върху тези умения, които по-късно ще бъдат основата на четенето и на писането. А през цялото време, докато свирят, пеят, танцуват, те развиват и своите социални умения. На мен най-много ми хареса там, където правихме на концерт пред първи клас. Първото ми нещо е когато отиваме на спорт и играя футбол и правиме изкуство. Защото това е начинът, в който децата всеобхватно получават своята представа за определената тема и достигат до най-съществената част, която ще им е необходима в училище. Любимото ми нещо в детската градина ми е да ходя на спорт. Задръжте се така, задръжте се. Чрез спорта децата формират правилна стойка, укрепват скелета и увеличават обхвата на движение. Резултатите, които децата постигат при нас, са умението да се изразяват спокойно и на двата езика, български и английски, да задават въпроси с любопитство, да утвърждават себе си и да бъдат спокойни в пътя към познанието. Детска градина The Castle е първата стъпка към света на знанието, към училището, защото тук в подготвителните групи децата се подготвят да бъдат уверени, самостоятелни, да задават въпроси и смело да пристъпят в училищната среда. Децата при нас се развиват със своите темпове. При някои растежа става бързо, като вулкан, при други бавно и постепенно. Но децата са винаги подкрепени с обич, търпение и любов.